които сме тук, на всички гости, на всички приятели. Особено ми е приятно да бъда тук, в моя роден край. И то по най-специалния повод. Това е не само да се видим, да се поздравим, да се усмихнем един на друг, но и да се съберем и да общуваме заедно. А това е най-голямата привилегия, човек да може да общува един с друг. Затова Господ създаде човека, за да можем да общуваме един с друг. И тази вечер ние ще общуваме заедно с всички вас, но и с Господа. Имаме толкова неща да вършим днес. Имаме толкова много хубави неща да виждаме днес. И аз съм много развълнуван. Не знам дали се вижда, не знам дали се усеща, но аз съм много развълнуван да бъдем тук заедно на това място и да можем да извършим Божието дело. Бог ни е събрал тук от всички краища на България и от всички краища на света. Искам да ви представя някои хора, за да можем лека по лека да се запознаем. Кой откъде е? Така, първото, което искам да ви кажа, че на това място имаме гости от цял свят. Сега ще ви представя някой от тях. Тони и Джули, може ли само да се изправите? Тони и Джули са от Америка, нека да ги аплодираме. Те са дошли чак от Ню Йорк, от Лонг Айланд, за да бъдат тук с нас. Защото ни обичат, защото се интересуват от нас, защото обичат Бога. На това място искам да ви кажа, че ние имаме гости също така от Холандия, брат Дауе и брат Бен. Не знам къде е брат Бен, но брат Дауе, може да се изправиш, да помахаш. Ето го там брат Бен. Той също е тук. На това място имаме гости също така и от Англия, от Бирмингам. Така ли беше? Може да се изправи. Как ти беше име? What was your name, sorry? Alan, would you please stand up so people can see who you are? Just wave, people. It's amazing. God is here. На това място имаме хора от Сандански. Може ли да се изправим тук? Пастори. Нека да ги аплодираме. Да не изпуснем някого. На това място Господа води по чудесен начин. Докато пътувах, за да дойда тук, за да бъдем заедно, аз обичам да говоря с хора, да се запознавам с хора. И Господ така направи, че се запознах с един много специален човек. И този човек се казва Николас, Ник. И докато се запознахме в самолета и му казах това, което ще направим днес, той каза, аз мога ли да участвам, мога ли да дойда? И аз казвам, разбира се, че можеш да дойдеш. И ето го тук, Ник, изправи се, нека да помагаш така на хората да те видят. Ник в момента работи в Лондон, но също така и в България. И е много хубаво, той знае 7 езика. Може да разговаряте с него. Може би и ромски знаеш. Малко, нали? Добре. Благодаря на Господа. На това място имаме един специален гост. За мен е специално. Защото тя ме познава, може би от Етонико. От много малък, когато аз започнах да се развивам, когато аз започнах да уча в града, тогава трябваше да уча английски, за да мога да разговарям с хората на английски. И сега ще ви представя човека, който ме научи на английски, който ми даде основата, за да мога аз сега спокойно да разговарям на това място на английски език. Тя е преуспяваща бизнесменка, жена пълна с любов, човек, който в момента ръководи, тя е директор на школата, езиковата школа в Пазарджик, езикова школа Лого. Знам, че някои от вас учат там, в тази школа. Насърчавам всички вас, които не са се записали да учат английски, след това да се запознаят с нея, за да може да започнете да учите английски, защото е много важно да учите английски, да се развивате. Пък там има и немски, и италиански, и испански, и много други езици. Искам да ви представя Катя Тошкина. Може ли само да се изправя? Тя е много красива, много нежна. И тази вечер за мен е привилегия, Катя, че си тук на това място и можем да общуваме заедно в Господното име. На това място има пастори, проповедници,
евангелизатори, мисионери от много места. Така че може би ще пропусна някого, но искам да направим нещо. Искам тази вечер да поканя всички пастори, които са отдалече, отблизо, от селото. Не ме интересува дали сте конгрешани, дали сте петдесятни, дали сте адвентисти, дали сте будисти. Тази вечер аз искам вие да се присъедините тук при мен на сцената. Бързо! Хайде! Чабуклар! Хайде! Бързо! Елате! Аленкате! Всички пастори! А докато те идват, аз оставих най-голямото, най-сладкото за накрая. Между нас е един много, много специален гост. Даже мога да кажа, че той не е гост, той е от Говедаре. Той е от нашите, ама Ренда. Той пееше, казвам пееше, с оркестър Козарите. Вие го познавате много добре. Но сега вече той пее, професионален певец, известен в цяла България. Много от вас сте празнували кръщенета, сватби, какво ще са празнували? Изпращания. Много от вас сте чули неговия глас. И той е пял на много от вас. Но тази вечер Господ ще го използва, за да пее за Господа. Това е моя приятел тук, Иван Иванов. Халелуя! Брат Иване, много ми е приятно, че си тук на това място, чак от Стралджа. Аз дори не знам къде е това Стралджа, някой път трябва да ме водиш там. На 50-60 км от морето. Тогава ще се къпиме. Така, ако съм изпуснал някого, извинявам се, това не е с цел, но просто имаме много гости, много хора. Така че това, което искам да направя, има ли още пастори, има ли още проповедници, откъдето и ще да сте? Господ иска да дойдете отпред сега. Хайде, не се срамувайте. Може би още не сте дошли всичките. Така, сега това, което искам да направим, понеже програмата е много, много препълнена. Ние ще започнем с това да се представим. С две думи, казвам се еди как си, от еди кое си село, пастирувам църквата. Така, мога ли да помоля за тишина? Знам, че сега настроението, емоциите са на много високо ниво, но хайде да запазиме максимална тишина. Искам тази вечер да има ред и дисциплина. Искам да благодаря също така на хората, които украсиха днеска нашата палатка, за да изглежда по този начин. Не знам къде са, но може ли да им ръкопляскаме? Жената от Звъничево, благодариме, и момичетата, които се потрудиха цял ден. На това място искам да благодаря на хората, които построиха палатката. Аз искам да благодаря на всичките комшии, на всичките приятели, на цялата махала. И трябва да знаете, че обичам ви, уважавам ви и знам, че и ви ме уважавате. И се надявам, че и занапред ще бъде така. Ще се уважаваме, ще се обичаме, ще си помагаме. Така, искам сега да представя с кратко всеки един от вас, като ви дам микрофона да кажете откъде сте и след това ще продължим нататък. Слава Бога, брати и сестри, казвам се брат Симеон от село Росен съм, пастирувам там. Благодаря на Бога, малка църква сме, но служим с дух и истина на Бога. И особено е приятно тази вечер да бъда между вас. Нека Бог да извърши чудото, което има по план тази вечер. Бог да ни благослови. Нека да бъде слава на нашия жив Бог. Аз се казвам брат Ташко. Всички някой може да ме познават като палатка жител, но не само това, аз съм на Бога, аз съм пастор. Алелуя! Аз съм от Черногорово, аз служа там, пастирувам в Черногорово на една прекрасна църква. Нека да бъде слава на Бога, бъдете благословени. Слава на Бога! Аз съм от град Съединение, казвам се Сашко. Тази вечер сме тук
с хората, с много хора съединени. Те са отпред, Сашко, заедно с неговата съпруга. Дигнете ръце, станете ви всички, които сте отсъединени. Искам да ви кажа нещо, село Говедаре. Ние сме тук, за да ви подкрепим. Благодариме! Ние сме тук да се молим за вас. Ние сме тук да ви благословим в името на Исус. Искам да ви кажа, че Христос ви обича. Халелуя! Семейен съм, имам 4 внука, Стрълча и скоро време ще започнем едно ново служение в Пловдив. Така че молете се за нас. Бъдете благословени в името на Исус. Слава на Господа! Бъдете благословени, брати и сестри. Иван Иванов, пастор на църква в Стралджа. Прекрасна църква, баща на 3 деца, 2 снахи, 5 внука. Настъпиха му децата. Хале Мушуру. Но да благодарим на Господа, че Бог накрепи, брати и сестри. Служим. В църквата са около 100-150 члена. Благодарим на Господа. Прекрасно всичко, нормално. И слава на Господа. Тази вечер искам помазанието на Господа да бъде чудесно. И тази вечер трябва да има поне 100 човека покажещи. Амен! Амен! Запомнете, Говедаре е благословено село. Бог си сложи ръката върху вас, но трябва да знаете едно. Нека да си дадете сърцата на Него. Бъдете благословени. Амен! My name's Alan Howard from the UK, from England. Здравейте, аз съм Алан Ховард и аз съм от Англия, от Англия. It's a privilege for us to be here with you this afternoon. И за нас е чест да бъдем и привилегия да бъдем с вас тук днес. God's put a great love in my heart for the gypsy people. Бог постави огромна любов в сърцето ми за ромите. I find it an absolute honor to serve the Lord Jesus Christ. За мен е наистина истинско удоволствие, истинска чест да служа на Господа. He called me 30 years as an evangelist and saved me 30 years ago. И преди 30 години аз се покаях и приех Господа. I've waited about 26 or 27 years to see what's about to happen in Bulgaria. И за около 26-27 години съм чакал това, за да видя това, което Бог прави в България. But God said to me 27 years ago, there's going to be a fire go across Eastern Europe. И Бог преди 27 години ми каза, че ще има огън, който ще дойде за Европа. This is your day, it's a Balkan breakthrough. Това е вашия ден, това е пробивът за Балканите. Hallelujah, God bless you. Бог да ви благослови. Здравейте на всички, аз съм пастор Младен и съм председател на организация Самарянска помощ. Радвам се да бъда тук помежду вас. Вярвам, че Бог започва да издига една нова генерация от лидери. Вярвам, че Бог започва да раздвижва. И знаете ли, ромите в България са ключов фактор за съживлението в България. И за това нека да издигнем и да извикаме силно халелуя! Бог обича ромите! Бог обича ромите! Ромите може би да са пренебрегнати и отхвърлени, но Бог ги използва и употребява по невероятен начин. Бъдете благословени! Здравейте, казвам се Иван от село Микрево, близо до Сандански. Значи пастор съм в една група, който наистина сме в самарянска помощ. Господ да ни благослови. Вярвам, че наистина Господ ще ви благославя всеки един от вас на това място. Библията казва, където са двама или трима събрани, там е Исус Христос. Вярвам, че Господ ще ви благослови в изобилие. Господ да ви благослови. Слава на Бога, аз се казвам Огнян, пастор съм от църквата и съм от Самарянска помощ. Нека Господ да ви благослови. Ние сме тук, за да се спасим. Ние сме тук, за да приемаме тази вечер Господа. Както каза нашия брат,
не 100, а 200 души да бъдат тази вечер на истинско покаяние пред нашия Исус, пред живия Исус. Нека Господ да го благослови. Халелуя. Може да вземем меса. Преди да се... Елате. Come here. I'm not down with you yet. Yes. Сега, скъпи приятели, много хора сме се събрали и понеже сме много хора, трябва да пазим тишина. Сега не искам да се повтаря. Няма смисъл. Нека да бъдем толерантни един към друг. Нека да се уважаваме. Нека да се почитаме. Така, значи всички тия пастори, проповедници, които виждате, те не са дошли, защото няма друго какво да правят. Но те са дошли, за да бъдат с нас. И ние ще ги уважим и веднага ще ги задържим и ще ги положим да започнат някаква работа тук. Ще запретнат ръкавите и ще помагат. Къде е пастор Сачо? Аз го мърнах за малко, ама той се крие от мене. Пастор Сачо, лапане тук пред мен да те видя. Да те видят и хората. Докато той идва, аз искам да направим нещо. Искам да се моля за тези пастори, които са отговорни за Божият народ в цяла България. За българи, за роми, за турци, за англичани. Както виждате, вече светът е интернационален. Ние градим интернационална, международна, културна църква. Ние сме за ромите, ние сме за българите, ние сме за турците, за англичаните, за арменците и за всички хора по света. Нека да ръкопляскаме. Халелуя! Това е, което ни наричаме интеграция, или пък Европейския съюз нарича интеграция. Ето е интеграцията на това място. Халелуя! И ако Европейския съюз и всички ние се интегрираме така, мисля, че проблемите ще изчезнат. Пастор, ела тук сега. Ела сега тук, пасторе. Това е пастор Салчо от България. Нека да го аплодираме, Пасторе, кажи само две думи, преди да ти дам една задача. Казвам се брат Салчо и съм от Перущица, тук наблизо съм. Живея там, временно съм там, но моето гражданство е на небето и аз ще бъда там. И аз се стремя за там. Заедно с моята съпруга съм тук и сме решили да следваме Христос до края. И това, което има да става над земята, внимавайте, ще стане в небето. Както сега се виждаме тук заедно, трябва да се видим и горе в небето. Съгласни ли сте с това нещо? Да. Чудесно, така ви благославяме. Така че днес имаме специално време, което имаме от Бога. И днес вярваме, че Бог ще извърши все повече и по-големи неща. И затова сме тук. Тук сме, за да бъдем свидетели на Бог и на вас. Господ да ви благославя. Така, благодаря много. Това, което искам да кажа сега е, ние ще се молим за тях накратко и ще дадем думата на пастор Иван Иванов, който ще пее, а ние заедно с него ще хвалим Господа. Халелуя! Вчера имахме прекрасно време в Черногорово. Господ благослови, Господ изцели и Господ спаси мнозина. Халелуя! Слава да бъде на Господа! И тази вечер аз се надявам, че Той ще надмине нашите очаквания и че ние ще видим Неговата сила дори в по-голяма мощност. Дори в нещо, което не сме виждали. Очи не са виждали, уши не са чували. Сега, това, което искам да направим, брати и сестри и пастори, ще ми помагате днеска. Моля ви се от Христова страна да запазите тишина, когато се молим, когато пеем, когато проповядваме Словото на Бога, когато се молим за изцеление. Моля ви се, запазете тишина, защото нашите братя, те разбират по-български, но това нещо отива в Америка, отива в другите държави. Нека там да казват, че ромите са културни. Халелуя! Нека да го пляскаме за нашия Бог! Небесни Баща, тази вечер ние сме събрани в Твоето име, за да Те издигаме като Господ и като Спасител. И благодарим Ти, Господи, защото Ти си помежду нас. Благодаря Те за Твоето присъствие, Святи Душе.
И те моля тази вечер, ти да се движиш тук на това място, да заемеш централно място в това служение, да го водиш и да го ръководиш. Молиме те, Господи, да направиш велики знамения и чудеса, за да се прославиш, за да те издигаме като Господ, да те поставяме над всеки друг Бог. Благодарим ти, Святи Душе, за Твоето присъствие. И те моля, Господи, ти да поемеш контрол над това събрание. Присъединяваме сърцата си към Тебе. Присъединяваме душите си към Тебе. Присъединяваме, Господи, и предаваме тази вечер служението си на Тебе. И аз те моля, ти да ни зарадваш. Да ни зарадваш, за да можем да те издигаме, да ти пеем и да те служим. Благодарим ти, Исусе, моли. В името на Исус Христос това молим. Господ Исус Христос, нека Бог да ви благослови. Айде, нека да изпеем: Ти си моя Господ, Ти си моя Цар, свят си Господе. И там продължаваме каквото искате вече. Ромски, турски. И на български. Проблем яко. Да те докосне. Готов ли си за Божие докосване тази вечер? И аз съм готов. Преди това искам да поканя брат Дауе и брат Бен. Те са скъпи приятели, между другото. Could you please join me here on this platform? Брада, нека да ги аплодираме. Окей, това, което искам да кажа. Аз благодаря на Господа за тези мъже на вяра. We thank God for this faithful men of faith. Благодарим на Господа, че Господ ги довежда в България всяка година. И то даже 2 пъти, 3 пъти в годината. Халелуя! Давай, how many times have you been in Bulgaria this year? Колко пъти си бил в България тази година? This year is the second time. Тази година той е тук за 2-ри път. Халелуя!
Can you calculate, can you tell me how many times have you been in Bulgaria as a whole? I'm sorry, I cannot tell you. I did not count it. Аз го питам, можеш да ми кажеш колко пъти си бил в България през всичките години? Казва, съжалявам, обаче не мога да ги изброя. Защото той е в годината поне по 2 пъти в България. Знаете ли защо? Защото той обича Бог и защото обича нас, обича хората. И затова всяка година те идват и служат. Усмихват се, ходят в нашите махали, ходят в нашия град, обикалят, помагат на хората и тази вечер са дошли на това място и ние ви благодарим. I just want to thank you from the bottom of my heart for everything that you have done for Bulgaria, for the nation of Bulgaria, for the Roma people, for the Bulgarians, for the Americans. We just want to thank you. Нека да ги аплодираме, да благодарим на Господа за тези хора. Които идват от Холандия. Той казва, не е необходимо да благодаря на тебе, но на Бога. Халелуя. I want to give you the opportunity to share something quick because we need to go in the Word of God. Okay, brother Ben. Ben ще каже нещо накратко и след това ще преминем към Словото на Господа. Този микрофон, ако може да го сменим, тук ще ни преснява. My name is Ben. Само тук е Бела, само тук е Бела, Тъчен да перама, тук не молинава. Алелуя! Айде ръцете всички заедно! Алелуя! Алелуя Исусе! Господа благослови! Благодарците! Слава Туке, Дела Исусе! Слава Туке, Дела Мекадам! Слава Туке, Дела Исусе! Слава Туке, Дела Мекадам! Само Туке Дела, само Туке Дела! Me basta pazdama, tuк не молинава, to небесно царство, нема теома, to небесно царство, само тук е Дела, айде ръце, само тук е Дела, Тъчен да перама, тук не молинава. Търсете присъствието на Господа, брати и сестри. Без Него дори крачка не можем да направим. Това помазание, което го имате, това благословение, което го имате в Говедаре, това всичко от Господа. Амин! Амин! Хайде ръцете! Не виждам ръцете ви! Само и ние доплясне! Слава Туке, Дела Исусе! Слава Туке, Дела Мекадам! Слава Туке, Дела Исусе! Слава Туке, Дела Мекадам! Само тук е Дела, ме възстава, не молинава, то небесно царство, нема грабеова, то небесно царство, само тук е Дела, Тъчен да перама, тук не молинава, само тук е Дела, Тъчен да перама, само тук е Дела. Нека Бог да благослови, брати и сестри. Знайте, че Господ е на това място. Амин! Чувствам го, брати и сестри. Господа, преди да приемам Господа, вие знаете животът какъв ми беше. Музикант, от село на село, от град на град. И когато тръгвах на свирене, ако са сватбите ми петък, събота и неделя, аз служих жената, казвах вторник, сряда, четвъртък, петък, събота и неделя. 3 дена си живеех.
И аз мисля, че си живеех. Не, брат и сестра, аз се заблуждавах. Но един ден така Святия Дух дойде върху мен и каза: ти трябва да се промениш. Ти трябва да си отвориш сърцето за Бога. И ти трябва да следваш. И аз така направих, брати и сестри, като пеех на една сватба, една светска песен, Бог ми взе мисълта в главата, като пеех и спрях. Забравих текста на музиката. На песента, извинявайте. Забравих текста на песента и викам: Боже, какво става с мене? За цяла година само 2 песни записах. А ви знаете, че на 5 минути може да скарам песен. Вие знаете много добре, като и човека седи, може да скарам върху неговото име песен. Тази вечер, брат ми, ще представим 2 деца пред Господа. Те не бяха представени пред Господа. Тази вечер ще се молим за Божието помазание върху тях. Баща е от Пакистан, но ние ще се молим. Халелуя! Това е моята братовчетка Любка. Да, брат Тайко, пастора на Любка. Те са дошли чак от Белгия, за да може днес да благословим това дете. Представете ли си? Халелуя! Къде отиде другото красиво дете? Ела тук. Как му беше името? Николай. Леле, какво благословение имаме. Я да го видим. Може ли да го видим тук? Виж колко е красив. Халелуя! Ники, този ти я даш. Много е красив и Господ тази вечер ще го благослови. А това е Сара. Сара. Халелуя. Сара. Сарита. Не знам пакистански, ама много си сладка и много си кротка. Който да те държи, няма проблем. Много хубави деца имаме тук на тая сцена и искаме да ги благословим. Искаме да кажем това, което Господ казва. Да осветим децата, да ги научим в правия път, още сега, Божия път, за да не го забравят докато остареят. Накратко, пастори, давам ви микрофона да благословите тези 2 деца. Ела сега насам и да се помолим за благословението на Господа върху тях. Алилуя. Алилуя. Нека всички да провегнем ръка и да се молим за тях. Боже, децата са дар от Тебе. Господи, Ти призоваваш нас да бъдем като тях. Ти казваш, Господи, ако не бъдете като децата, не можете да влезете в Царството ми. Боже, Словото Ти потвърждава, че Ти си този, който отключваш отробата на жената. Ти си този, който даваш децата, Боже. Боже, ние Ти благодарим. Всички този Божия народ в Божия път, в Господния път. Алелуя! Това е моята братовчетка, а до нея тази красавица е моята сестра и между другото тя е женена, така че не си правете илюзии. Добре, така. Заповядай. Аз искам само да цункам този младеж. Господ да те благослови и тебе също. Амин. Алелуя. Брати и сестри, скъпи приятели, къде си? Кажи, че ти не си жена. Да. Той между другото... Аз сам реклама не може да си прави, брат. Ако искаш, ти ми направи. Амай. Безплатно. Скъпи приятели, той не е женен, така че ще му търсим съпруга тази вечер. Амин. Добре, брати и сестри, сега дойде време да чуем Божието Слово. Искам максимална тишина. Искам максимално да слушаме. Моля ви се, нека да слушаме Словото. Хората са дошли чак от Ню Йорк, от Манхатън, от мястото, което, от града, който не спи, никога не спи. Да проповядват Словото на Господа в Говедаре. Нека да можем да им дадем
тази привилегия, защото знаете ли, нека да ви кажа нещо. Много е притеснително, когато някой говори и другите говорят. Когато някой иска да каже нещо и всички приказват. Знаете ли колко е смущаващо това? Така че намалете малко, намалете и слушайте Божието Слово. Окей? Джули, Тони, нека да ги приветстваме на тази сцена, защото Господ ще ги използва тази вечер да проповядват Словото на Господа. Халелуя! Джули, между другото Джули знае български, така че няма нужда от превод. Заповядай, Джули. Господ ще те изцели тази вечер. Халелуя! Господ ще те изцели тази вечер. Господ ще те изцели тази вечер. Господ ще те изцели. Хайде, кажи му! Господ ще те изцели тази вечер. Халелуя! Господ ще те изцели. Тази вечер на мен ми остана много малко време. Имам 15 минути. И за тия 15 минути трябва да ви кажа проповед за 2 часа. Така че задачата ми е не много лесна, но ще се опитам. Халелуя! Ще се опитам. Искам да бъда практичен с вас тази вечер. Желанието ми е да бъда практичен с вас. Вие чухте Словото на Господа. Някои от вас казаха: Господи, ела в сърцето ми. Те приеха Исус Христос за личен Спасител. Словото ни учи, че когато някой се покае, цялото небе ликува. И това е чудесно, и това е невероятно, и това е прекрасно. Но тази вечер Господ не само иска да бъдеш спасен, но и изцелен. Халелуя! Защото Той казва: знамения и чудеса ще следват тези, които вярват в Него. Вярваш ли в Него? Исус изцелява преди 2000 години. Исус изцелява и днес. Халелуя! Вчера, докато бяхме в Черногорово, Господ изцеляваше. Халелуя! Нямам време да разказвам всичко. Имаше едно момче, мисля, че от динката, и той, едното око беше затворено, и когато се помолихме, неговото око беше отворено. Той се отвори и той вижда. Халелуя! Слава да бъде на Господа! Но знаете ли, искам да ме чуете. Това, което ще ви кажа сега, никой доктор няма да ви го каже, никой семинар няма да ви научи. Вие сте дошли на правилното място, на правилното време, точно тук в Говедаре пред нас, и Господ ме изпрати, за да ви говоря практически неща, пастори. Практически. Болестите се превърнаха в враг номер 1 на човека днес. Болестта е враг номер 1 на човека днес. Милиони по света се разболяват. Хиляди умират дневно. Милиарди се харчат всяка година, и то за проучвания на нови лекарства, на нови методи, и много често без резултат. Без да има ефект. Хората днес живеят в постоянен страх от някаква болест, че ще дойде и ще ги порази. А здравето се превърна в желание номер 1 на човечеството днес. Ето за това казваме: абе да сме живи и здрави. Абе само здраве да има, всичко друго ще се прибави. Аз съм за здравословно хранене. Аз съм за здравословно хранене, казах. Халелуя! Колко от вас се храним здравословно? Нека да ви кажа нещо, което аз забелязах практически. Ние не се храним здравословно. Всеки мислиш човек за себе си, обичаш себе си, се храни здравословно. Аз забелязах нещо. Сега може би ще провалят бизнеса на някои хора. Но тук в Говедаре забелязах нещо. Джаста праста! Парни папин! Пасти са, че ти не знаеш това нещо. Това не го знаеш. Ама тук на това място има парни папин. Бялата гъска. Съжалявам за тия, които продават и които са бизнесмени, но аз искам да си пазя здравето. И аз искам вие да си пазите здравето. И забелязах, че много хора ядат нездравословни неща. Ядат неща, които са мазни.
Аз обичам да ям пиле, обаче от кожите много обичам, обаче кожите са токсични. Ето ми някои други примери. Например, сланината. Много обичаме тая сланина. Печена, сурова, пържена, още това може да стане. На шиш, пушена. Ние обичаме сланина, обаче сланината убива. Внимавай! Белия хляб също. Но знаете ли защо съм тук? Не съм дошъл да ви говоря за здравословното хранене. Може би някой път ще говорим на тази тема. Но тази вечер искам да говорим за едно нещо, което разболява и убива много повече. И това, брати и сестри, скъпи приятели, гости, на това място е стресът. Стрес. Напрежение. Много напрежение. Стресът убива. Пастори, искам да ви предупредя. Вие водите хора. И на вас не ви е лесно. Знаете ли колко пастори се опитват да се самоубият? Защото имат много стрес. Не могат да се справят с хората. И тази вечер науката доказва, че душевните, емоционалните болести, като страх. Братко, махни това ехо, моля ти се, повтарям се. Науката доказва, че душевни емоции като страх, като мъка, като завист, като ревност, като яд, като възмущение и чувство на недовлетвореност са причина, слушайте внимателно, причина за 60 до 100% от всичките болести, които притежаваме. Знаехте ли го това? Науката, медицината, по целия свят учени са събрали пастори и те казват, че до 100% болестите, които идват, са на душевна основа. Има ли решение за това? Има ли решение за това? Тази вечер аз мога да ти кажа, благодарим за докторите, благодарим за хигията, благодарим за Пещерско, благодарим за болницата в Пазарджик, благодарим за докторите, но докторите могат да ти помогнат да се пребориш с болестта, но само Бог може да изцели тялото ти тази вечер. Халелуя! И Господ иска да изцелява тази вечер. Исус те пита, искаш ли да оздравееш? Хайде сега кажи, искаш ли да оздравееш? Халелуя! И когато Господ изцелява, Той не изцелява само телесно, но Той иска да те изцели и духовно. Неговото изцеление е цялостно изцеление. За тези от вас, които обичат химията и биологията, ще ви разкажа за Луи Жан Пастьор. Луи Жан Пастьор е много известен химик, френски биолог. Един от основоположниците на микробиологията. Пастьор остава в историята с това, че открива много начини да се преборим с различни болести, които ни мъчат човечеството. Обаче той също така е известен с имунологията, поставя началото на имунологията, създава първите ваксини срещу бяс, срещу антракс. Но по-широка е неговата известност с това, че той избира един метод за обработка на мляко и на вино, за да се задържат за по-дълго време и без да се развалят. Това е пастеризацията. Затова отиваме в магазина и на негово име е кръстено този ефект, пастеризацията. Затова отиваме в магазина и купуваме какво мляко? Пастеризирано. Така, този Луи Жан Пастьор, френски химик и биолог, той предсказа нещо. Той каза нещо в неговото време, а това е следното. Пастори, слушайте внимателно. Той каза, ще дойде време, когато хората ще се борят с душевни болести повече, отколкото с физически болести. Знаете ли, че това време е тук? Знаете ли, че в момента това е така? Господ иска тази вечер да трансформира душата ти. Халелуя! Бог нарича болестите по различен начин. Нека да ви науча тези неща. Бог нарича болестите
материя. Хей! Какво става сега? Едно, две, три. Така, Бог нарича болестите с различни имена. В Псалом 91 болестите са наречени язви. Но моето слово казва, за това няма да те сполети никакво зло, нито ще се приближи язва душата на ти. Халелуя! Тази вечер, ако твоята болест се нарича язва, Бог ще я изцели. Бог ще изцели язвата в душата ти. Болестите са част от грехопадението. Но галатяните ни казват, че Исус Христос, идвайки на кръста и умирайки за нас, ни изкупи от проклятието на грехопадението. Халелуя! Бог нарича болестите плен. Знаете за Йов, прескачам. Божието обещание е, че ще те изцели. Но искам да те науча за нещо. Слушайте внимателно. Емоционалните рани и белези се причиняват от тези, които са най-близо до тебе. Сега ще кажа неща, които може да не са приятни на много от нас. Но първата група от хора, които могат емоционално да развалят живота ти, това са родителите. Знаете ли, че когато едно дете расте и неговите родители говорят негативно в неговия живот, това дете не може да прогресира. Това дете не може да се развие нормално. Знаете ли, че когато някои родители не се съобразяват с това какво говорят на децата си, те ги усъкътяват за цял живот. И аз съм чувал грозни изрази като "Хей ти! Буклук!" Извинявайте за фразата. "Шматка! От тебе нищо не става! Махай се от тука! Аз те мразя! Дори аз те мразя!" Такива думи съм чувал от родители. Родители, тази вечер Господ иска да те изобличи на това място, защото ти ще оставиш голям проблем на това дете. Това дете никога не може да се развива, ако ти му казваш, че той няма да преуспее. Но аз благодаря на Господа за моите родители. Аз благодаря на Бога за моят татко и за моята майка. Тези хора никога, един път не са казали, от теб няма да излезне нищо. Винаги са казали, браво, мамо, отлично, дори когато не се справях добре, продължавай напред. Катя е тук, моята учителка по английски, тя ще потвърди, че когато започнах английския, не ми вървяха нещата толкова добре. Не можех да схвана този език. И тогава Катя каза на моята майка, Мария, извинявам се, опитваме по всякакъв начин да дадем шанс на Илия, но просто не става. Не може да го научи този език. Моля ти се, ще ти върна парите. Ето е Катя тук, може да я питате. Обаче майка каза на Катя, няма да ми върнеш парите. Така ли беше? Няма да ми върнеш, защото Илия ще успее. Халелуя! Илия ще успее. И тогава моята майка ме заведе вкъщи и каза, Илия, ти си благословен. Помазанието на Господа е върху тебе. Аз вярвам в тебе. И Катя започна да се занимава с мен индивидуално. И тогава аз започнах да уча малко по малко. Оценките ми се подобриха. И ето сега аз мога да говоря на английски. Халелуя! Аз успях! И ти можеш да успееш. Но само да разбереш, трябва да говориш позитивно. Бързо. Втора група. Учители. Аз не знам. Катя, ти си учителка. Ако има други учители. Втората група, която могат да наранят човека до такава степен, че никога не може да прогресира в живота, това са учителите. Когато учителите говорят негативно на децата. Моля ви се, учители, не бъдете мнозина учители, казва Словото. Но бъдете внимателни с тези деца. Как се отнасяте? Друго, деца, моля ви се, знам и за вас. Слушайте учителите. Слушайте родителите си. Защото Бог иска това. Аз чувам и слушам и се покорявам на моите родители. До днесен. И Господ ме благославя заради това. Халелуя!
Аз уважавам моите родители. Аз съм в добри взаимоотношения с моите учители. С моите родители. Днес се срещнах с една от моите учителки тук в Говедари. Те не може да ме познаят. И те казват, ние говорим за тебе. Защо го казвам това? Защото ние сме пример. И не го казвам с гордост. Вие знаете, че аз всеки поздравявам. Не гледам с гордост, надменност. Аз обичам цялата махала и ще продължавам да обичам. Но аз искам да ви давам пример, че това, което аз постигнах, вие може да постигнете още повече. Халелуя! Господ ще ви благослови. Трета група. Сега ще ви заболи. Третата група, която може да провали един човек, ако не внимава, това са пасторите. Обръщам се към вас, пастори. Ако вие не внимавате с Божия народ, вие може да разрушите Божия народ. С вашето поведение, с вашите действия, с вашите думи, с вашето тяло и така нататък. Аз призовавам всички пастори да внимават с Божия народ. Да внимават как порицават, как упражняват силата си върху тях. Не, че не трябва, но бъдете внимателни, защото един пастор може да повреди овцата за винаги. Бъдете внимателни, нека и аз да бъда внимателен. Вижте, душевните, емоционалните болки, които не са изцерени и овладяни, карат хората да се обръщат към наркотици, към алкохол, към други неща, за да запълнят празнотата. Защото има празно, защото никой не може да те разбере. Ти си душевно болен. Но тази вечер Господ иска да те освободи. Халелуя! Тази вечер Господ иска да те изцели. Господ казва, че има една предпазна ограда върху тебе, около тебе. И ако я разрушиш, змията ще дойде и ще те ухапе. И ето какво искам да ви кажа. Не разрушавайте оградата, която Господ е поставил около тебе. Халелуя! Нека да ви кажа, ако стресът не се овладее във вас, той е потиснат. Хайде да кажем сега, потиснат. Всички потиснат. И ако е потиснат и задържан, това е най-лошото нещо, което може да се случи на нас. Ние живеем в кризно време, да. Живеем безработица, да. Живеем в немотия, да. Но ако стресът не е овладян, той ще причини болести, които и причинява на вас. Обаче вие питате, добре ли, как да разпозная, когато съм стресиран, когато съм напрегнат? Нека да ви дам практически. Когато ти си стресиран, ти нямаш способност да взимаш правилни решения. Не можеш да взимаш. В ситуация си не можеш да взимаш правилно решение. Второ, постоянно витаеш мислите си. Говориш с мен, обаче мислиш другаде. Бързо избухваш. Някой ти каже нещо и ти започваш да налиташ на бой. Започваш да се росваш. Това означава, че имаш стрес, който трябва да бъде освободен. Лесно и бързо забравяш. Много бързо, тук влиза, там излиза. Говориш с някого, но мислите ти са някъде другаде. Колко от вас имат тия симптоми? Я да видя. Има ли такива тук? Катя, ти имаш тези симптоми. Господ иска да те благослови, да те изцели. Ти също. И аз вярвам, че всички други имат такива симптоми. Ето ви друго научно доказателство. Нека да ви кажа, брати и сестри, приятели. Стрес в резултат на неудовлетвореност, когато не си доволен, не си щастлив, в брака, в семейството, където и да е, доказано, статистически доказано, ще доведе до инфаркт. Знаехте ли го това? Ако ти не си удовлетворен, ако не си щастлив, ако нямаш радостта, тогава можеш да имаш инфаркт. Но Словото ни учи, радостта на Господа е моята утеха. Халелуя! И когато не си удовлетворен, Господа бъде твоята утеха. Има решение за това. Стрес в резултат на безпомощност ще причини високо кръвно налягане, когато се чувстваш безпомощен. Но Господ казва, издигам очите си, Давид казва, към хълмовете, оттам идва помощта ми от Господа, който е направил небето и земята. Халелуя! Той ще бъде с мен. Стрес, причинен от несигурност, довежда до мигрена.
когато не си сигурен в партньора си, в това, което вършиш. Мигрени. Стрес причинен от липсата на приемане, когато някой те отхвърля, когато не си приет, когато всеки те отхвърля, когато не си приет. Знаете ли, че стресът от липсата на приемане, появяват се язви в тялото ти. Това са доказателства от доктори, които са направили това проучване. Но Господ казва тази вечер: елате, вие отрудени и обременени, и аз ще ви изцеля! Халелуя! Стрес в резултат от липсата на спане. Това често се случва на мен, трябва да внимавам. От липсата на спане може да причини инфекции в тялото. И затова бързо се разболяваме. Имунната ни система не издържа. Катя, и ти си така. По цели нощи учим, по цели нощи работим, по цели нощи се подготвяме, обаче трябва и да поспим по-малко. Защото стрес, причинен от липсата на спане, причинява инфекции в тялото. Стрес от загубата на близък човек. Слушайте внимателно, сега става сериозно. И това е, което и дори не искам да спомена. Когато човек загуби някого близък до себе си. Този стрес, ако не е овладян, ако не е контролиран, довежда до появяването на рак, на ракови заболявания. Знаете ли, причината да се появява ракови заболявания също е, когато едно семейство е развалено. Когато мъжът и жената не са заедно. Когато има стрес. А статистически погледнато в семейството има стрес, когато има насилие. Щастлив дом означава този дом, който е здрав дом. И здрав дом е щастлив дом. И тази вечер мога да ти кажа, че проучванията показват в Америка, вижте от Америка, ще говоря за вас, в най-здравословно живеят хората в щата Юта. В щата Юта, знаеш ли защо, Жули? Защото хората са семейно ориентирани. Те се обичат, те се уважават, всеки стои в семейството си, всеки се грижи за семейството си и там хората са здрави. А знаете ли къде са най-болни? Айде, можете ли да кажете? Нью Йорк, да, може би да, Нью Йорк също е много опасно, но има едно място, което хората са най-болни и това е щата Невада. Знаете ли защо? Защото щата Невада, там е местото, където всеки бяга от семейството си. Там са казината, там е живота, там е когато отиваш по чуждите жени, там е когато отиваш по комари, да играеш комар на казино, там е когато искаш развратния живот и там докторите, проучванията показват, че са най-болни. Аз се моля за Лас Вегас, моля се и за България, моля се Господ тази вечер да те изцели. Халелуя! Ето и някои други практически неща, след които ще се молим. Халелуя! Кои емоции водят до болести тогава? Сега ще ви кажа кои емоции трябва да контролираме. Гнева, ако си ядосан, гнева причинява артрит. Знаете ли го това? Ако си постоянно ядосан на някой, тази вечер Господ иска да простиш. Има хора тук, които не са разговаряли с майките си, с бащите си, с снахите си, от поколение в поколение, но тази вечер Господ иска ти да простиш. Това е трудно слово. Не се прощава лесно. Но Господ иска да простиш. Тази вечер помири се с брат си. Тази вечер помири се с сестра си. Помири се с майка си. Уважавайте се. Обичайте се, защото любовта е здраве. Халелуя! Любовта е здраве. И ако не говориш с майка си и баща си, днес почукай на вратата и кажи: майка, обичам те, приемаш ли ме? Баща ми, обичаш ли ме? Приемаш ли ме? Снаха ми, обичаш ли ме? Господ тази вечер така ще те изцели. Кажете амин. Халелуя! Страха причинява астма. Нямам време. Възмущението, повръщане, омразата, инсулт. Ако мразиш някого, словото ни учи така: сине мой, внимавай в думите ми, приклони ухото си към беседите ми. Да не се отдалечават от очите ти, пази ги дълбоко в сърцето си, защото те са живот
за тези, които ги намират, и здраве за цялото им тяло. Халелуя! Който се гневи, казва бързо, който не се гневи бързо, показва голямо благоразумие. А който лесно се гневи, проявява безумие. Тихото сърце е живот на тялото, а разяреността е гнилост на костите. Ето словото ти казва артрит, ако си разярен, ако си гневен. И словото в Левит казва да не мразиш брат си в сърцето си. И нито да го изобличаваш, да не отмъщаваш, нито да храниш злоба против някого, които са от народа ти, а да обичаш ближния си, както себе си. Халелуя! Алелуя! Айде ръцете всички заедно! Алелуя! Алелуя, Исусе! Господа благослови благодарците! Слава Туке, Дева Исусе! Слава Туке, Дева Некада! Слава Туке, Дева Исусе! Слава Туке, Дева Некада! Само Туке, Дева! Me vas a pasar, me morirá, con el beso царство, me mandaste ama, con el beso царство, само Туке Дева, айде да се само Туке Дева.